Christmas memories. Baby, this year it's just gonna be you and me. Hang by the fire and chill. Isn't this how it's supposed to be? Making our Christmas memories. Oh, and lips was you. Това е за теб. О, мерси. И си избери ръка. Да, бе. Знам, че ще искаш. Готова ли си за най-прекрасния ден в живота ти? И да не бях готова, нямаше да имам избор, така че да. И защо си дошла с този малък куфар? Все едно няма да оставаш. Не, просто исках да бъда по-пестелива този път. Добре. Чакай! Може ли тази година да си вземем такси, защото не мога да издържа метрото пак? В такъв случай имам изненада за теб. Ти, бабе, откъде я взе? И като кажеш взе, все едно съм я откраднал. Знаеш какво имам в предвид? От фирмата ми я дават да я карам, докато работя там. Леле, какви привилегии! След вас, милейди! Обещавам да съм лигав още съвсем малко, обаче наистина много се вълнувам, че си тук. Този ден го планирам от месеци. И е време най-жестокия ден да започне сега. Почти нямам търпение. Подготвил съм ни такава солидна програма. Първо, ще ходим на Коледния базар да си вземем нещо за хапване, за пиване. После ще отидем в нас малко да си почиваме. И ако ни остане време след почивката, може да си пуснем и някой коледен филм. Вау! Доста си се постарал. Просто... наистина много се радвам, че си тук. Ами хайде, да започваме, че жестокия ни ден си тече. Да, и между другото се стъмва много рано, така че трябва да побързаме. Хайде, скачи. И между другото... майка ми днес съвсем случайно реши, че заминава за командировка, така че апартаментът е само за нас. Какво има? Нищо. Извинявай, съжалявам. Нали знаеш, че можеш да ми кажеш? Не искам да ти разварям настроение. Няма търчите. Ерин, с какво? Наистина... много ми липсваше и буквално си мечтаях за деня, в който отново ще мога да те прегърна, да те целуна, да те докосна. Ама това се случва в момента, не разбирам на къде биеш. Утре сутрин иди обратно за Америка. Не исках да ти казвам, защото знам колко е важна Коледа за теб и... не искай да го провалям. Майната и на Коледа! Заради тази ти реакция не иска да казвам абсолютно нищо. Чакам те да дойдеш цяла година. И ти не смяташ, че е необходимо поне да ме уведомиш? Просто така се случи. Опитвам се да направя каквото мога за ситуацията. Добре, не мислиш, че е малко дистинско да прелетиш целия океан? Ти ще останеш един ден. Направих го, за да те видя, но очевидно и това не можеш да оцениш. Ти си тук за един ден. Защо? Не можеш ли за две минути да бъдеш адекватен и да се вслушаш в думите ми? Познах глас, Ерин! Мале, много се радвам да те видя. Какъв е този цвят? Много е, кога остава се поеде също? Зала, може ли да ни оставиш за две секунди? И той е бил тук. Не виждаш ли, че момента не е подходящ?
Извинявам се. Ще ви оставя да си поговорим. Това беше грубо. Само не дай да ми държиш конско. Още сме си приключили разговора. Аз повече нямам какво да ти кажа. Така ли? Защото аз имам. Утре заминавам. Няма какво да направиш. Очевидно днес ще е за караници. Само да ви кажа, че 2 секунди станаха 20. С тебе защо изобщо сме приятели? Виж какво. Не се прави на кисел, не ти отива. Второ, момичето, което чакаше цяла година е тук пред теб. И трето, не смяташ ли, че е много тъпо да правиш първия ден такъв? Аз ще кача куфара, вие се вижте. На теория не изглежда толкова зле, обаче на практика е доста сложна ситуация. Точно за това не мога да му кажа истината. Добре, аз съм го подценявала, не мислиш ли, че ти го подценяваш в момента? Виж, той има много хубави черти, макар че има и много лоши. Например, доста непредсказуем, никога не знаеш как ще реагира, дали няма... Дори да му кажа, шанса да ме разбере е нулев. Виж, познаваме го и двете много добре. Най-добрият съвет, който мога да ти дам, е говори с него. Сподели му. Да, добре. Ще му кажа, просто трябва да се прибера и... Да. Странно. Ти си стой тук, аз само един важен разговор да проведем. Какво искаш? Ало? Ало, какво искаш? Чуваш ли ме? Да, чувам те. Казвай бързо по същество. Трябва ми помощ. В какво ще ме забърпаш отново? Нали уж много обичаш и мене и нея? Сега ще ми помогнеш. Хубаво, давай бързо. Искам да я заведеш някъде. Да я оставиш. И после се върнеш при мене без нея. Какво? Да я изоставя. Няма да изоставя. Зар, откъде да знам? Чакам те. Добре. Ало. Ти влезваме в метрото. Случайно да ти се ходи на коледен базар. Сега е беше коледната. Let's go outside. We can hang out on the beach without freezing. Yeah, isn't that amazing? In Christmas times, we'll be chilling and having a good, good time. Doesn't matter if the snow is falling. Ви сме на коледен базар, не може ли да си малко по-весела? Виж, има толкова много играчки. Всичко друго ми е, но не е до това. Гледай сега, аз ще отида...
Я, ти така, а видях ти коледния подарък. Не за друго. Не искам да го видиш и после да не се изненадаш. Аз тук трябва да си направя нещата както трябва. Отивам за малко, ти стой тука. Сега се... Зара, няма как да ме оставиш сама, ти ме доведе. Гледай сега, тук сред толкова много хора, виж каква тълпа се е събрала, няма как да се изгубиш. Стоиш тук до това дръвченце, после ще се върне и ще те взема. Айде, айде, че скъп подарък съм ти харесала. What we do, we'll be chilling and having a good, good time. Опа! Е, полека малко! Извинявай! А! Те те познавам, бе! Да, здравей! Вече украси Хелхат. Писна ми от твоите глупости. Измисли нещо в последния момент. Или не, по-добро, заражи най-добрата си приятелка насред коледния базар. Какво по-приятелско и добро? Направо не мога с твоите изпълнения и то в последния момент. И знаеш ли какво? Елин в момента сигурно замръзва от студ. Бе, нека да й дойде малко акъла. Много добре знам. Какво се опитваш да направиш? Покарал си някаква маска на кръвосърдечен и безчувствен и цял ден го правиш това нещо и се смени с Ерин. Знаеш ли, че не ми пука? Пука ти. Не ми пука. Пука ти и много добре го виждам. Не ми пука. Пука ти. Не ми пука. Ще видим дали не ти пука. Добре, виж, разбирам, че искаш да покажеш, че си силния и че не те интересува, обаче виждам, че се говори. Просто виждаш, че няма какво да ти кажа. Давам ти дума, че няма да кажа на Ерин това, което ще ми споделиш. Както аз няма да кажа на теб това, което тя ми каза. Добре, да кажи ми нещо поне. Няма да ти кажа нищо. Тук съм за теб, за да те изслушам и за да ти помогна. Давай да украсяваме тогава. И какво? Приятелката ми се оказа предателка. Това за мен или за Ерин се отнася? Тя да не би да ме изневерява. Да. Да, изневерява ти. С още 5 момчета. Може ли да престанеш да си измисляш някакви сценарии, които не съществуват, само за да я накараш да изглежда виновна в твоите очи? Ама тя си е виновна. Чакаме я цяла година и тя идва за един ден. О, Горкия, а не се ли замисли, че не всеки лети от Америка за България, само за един ден и то за да види любимия си човек? Моля те, приеми този съвет. Направи деня и най-прекрасния. Покажи, че наистина я обичаш, както твърдиш и пред мен. И загърби егото си за един ден. Мразя, като си права. И аз винаги съм си права. Добре, пусни. Пусни. Така, сложи си тази шапка, коледно настроение, че малко така си траурен. Аз ще оправя тук нещата, за да може всичко да е готово. И ти отиди в Ерин, защото може вече да е част от ледената парзалка. Добре, ти си най-добрия елф. Ама, ти как изгаси лампата? Как си? Как е Симона? Аз съм добре. За Симона не знам. Не съм я виждал. Добре. Супер. Ама ти май не ме разбра. С Симона скъсахме. Наистина? Вау, не го очаквах. Малко съм изненадан, че Ники нищо не ти е споменал. Освен ако и вие не сте... Не,
Заедно сме си. Защо Ники да ми споменава нещо? Ами, по принцип, имайки предвид, че работят заедно, би трябвало да има тази информация. Моля? Хайде, проблеми в рая. Нямаме проблеми, просто те забравя да ми го спомене. Ясно, просто тактично е забравя да ти спомене, че работят с бившата си приятелка. Сигурна съм, че има някаква причина, поради която не ми е казал. Със сигурност. Не знам иначе. Трябва да имаш нещо. Тука, бе. Абе, ти къв ти е проблема с мене, бе? Аз имам толкова проблеми с теб, че не знам откъде да започна. Ники, стига. Искаш ли да не се месиш? Ти някакси обаче винаги е така, идваш след време, показваш си рогата. Уста, бе. Аз да не си отварям устата, така ги вършиш. Знаеш какво? Въобще не смятам си развалям деня днеска. Взимай новата, взимай старата. Ако искаш, вземи и двете. Знаеш какво? Въобще не ми пука. А, и... Свясно, момиче си. Хвам, че има проблеми. Изчезай, бе, смешник. Какво ти става, бе, човек? Никога не съм те виждала такъв. А ти никога не си ме разочаровала толкова. Каза, че работиш с Мони. А ти защо не ми каза, че няма да си с мен по празници? Моето е тотално различно. Обясних ти защо не мога да бъда, ти просто отказваш да го приемеш. Да, защото е глупаво. Аз какво като работя с Мони? А, Мони. Ерин, пак си правиш заключение от нищото. Каквото я ти е казал ония смешник, бившия й, със сигурност е лъжа. Каза ми повече, отколкото ти ми каза. Така ли? А искаш ли да прекратиме просто? С отношенията ни. Ти искаш да късаме ли? Не, просто така прозвуча. Ерин, аз те обичам. Обичам те още от оная вечер в 3 през нощта на моста на студа. Има нещо романтично в студеното. Тогава ти беше до мен. После цяла година не си. И няма и да бъдеш. Знам, че е трудно. Но искам да сме заедно. Пък и искам да мога да прекарам колкото мога повече време с теб. И аз. Може кажеш да спрем да се караме и... Най-накрая да се насладим на този ден, който имаме. Okay.
плана. Jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Dashing through the snow in a one-horse open sleigh. Over the fields we go, laughing all the way. Bells on bobtails ring, making spirits bright. What fun it is to laugh and sing a sleighing song tonight. Oh, jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. И официално заповядай. Сега се надявам, че си готова, защото трябва да правим бисквити. Добре. Ти такива бисквити няма си яла никога. Обещаваш? Обещавам. На 100%? На 1000. Сигурен си? Сигурен. La da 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 oh oh oh, la da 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 oh oh oh, la da da da, making our Christmas memories. I've been working so much lately, I can barely find the time to sleep. Yeah, spend my time running around, keeping people pleased. But this is my favorite holiday, it's a chance to start over new. Cause I missed you so, I'm letting go of everything but you. These are the good times with you. Baby, this year it's just gonna be you and me. Hang by the fire and chill, isn't this how it's supposed to be? Making our Christmas memories. Oh, and I've been longing to hold you close. Forget about everything else. Isn't this how it's supposed to be? Making our Christmas memories. Oh, oh, la da da da. Oh, oh, la da da da. Oh, oh, la da da da. Making our Christmas memories. For you, I've been hanging marbles in the tree, and I've lit my house with Christmas lights, so you should come back home to me. And when we wake up in the morning, I'm gonna play those carols that you love. We'll be singing all the melodies until the sun comes up. Ей, Ники, да знаете, аз съм, а пак сте оставили отключено. Всичко позаяда така. А между другото, взех ви и пуканки. Не знаех кой е вкуса, кой е какво. Чипате. Гледа. Студен. Студен, добре. А как са пуканките? Пукани. Просто не знаех, че вратата е отворена. Водичка? Ами, то, нали, знаете как казват хората, когато една врата се отваря, друга се затваря или нещо такова. Просто нашата беше отворена. Да. Течение е станало, нали? Да. Студено е, вятър. Радвам се, че си поговорихме. Също.
Thank you.